всички колеги от фирма БКС, за най-добрите чуйте, за най-силните днес. Ангел, Пачката, Петър, Слав и Асен силния. В бетона имали обекти най-добрите, всеки ден не сила. От Иван Стомана идва този поздрав тежък за най-добрите братя, за труда ви честен. Като тръгне името, всички викат силно. Едно сърце, една бригада, не звучи стабилно. Горе ръце, момчета, нека се разнесе. Този поздрав е за вас и за всичко свършено. Поздрав за всички колеги, за най-добрите. Ангел, Пачката, Петър, Слав и Асен силния. Поздрав за всички колеги, за най-силните. Иван Стомана вика за най-добрите. Където има работа, там влизате първи. Със здрава дума, с труд и с ръце навързани. В бетона има ли обекти, вие сте напред. Днеска цяла фирма пее за вас.